Госпожо Стоилова, разкажете ни малко повече за Demeter Spa, от колко време съществува, как се роди идеята въобще за създаването на подобен салон? 10 години Demeter Spa работи вече. Идеята я взаимствах от такъв център в Испания. Бях поканена на моя много близка приятелка на спа моминско парти. И всъщност в един прекрасен спа център се случиха нещата и аз реших, че някога ще мечта и ще се боря да осъществя мечтата си да имаме в България такова райско кътче, колкото и нескромно да звучи, в центъра на София. Като изключим басейн и фитнес, всичко друго, което имаше в испанския спа център, го има тук при нас. Като се започна от хамама, сауната, парната баня, кабинет за двама, романтичен кабинет, в който джакузито ни е под формата на сърце, през кабинета, така наречената ни клюкарница, където 3-4 приятелки могат да дойдат паралелно, да си направят спа изкушенията и да се наприказват. Всичко, което споменахте, го има тук и е достъпно за всеки, който пожелая да се свържа с вас и да дойде да ви посети. Спа момински партията също правите и тук, нали? Да, спа моминските партията са наша запазена марка. Вече в годините те се преобразуваха в рождени дни, спа детски партията. Ето тази неделя имаме спа детско парти на 8 годишна прекрасна принцеса. Ще изненадаме нейните 6 приятелки, ще ги обличем в еднакви детски халатчета, лилави, и те ще могат да си направят едни страхотни масажи, краставички за очите, разбира се, при децата, и шоколадови маски. Може би отчасти отговорихте на въпроса, но все пак с какво Demeter Spa се различават от всички останали подобни места, които могат да посетят нашите зрители? Бюти индустрията е много голяма, да. И вече се направиха много големи, хубави, луксозни центрове. При нас различното е спа моминските партита, както казахме, запазената наша марка. И другото различно при нас е, че можем да моделираме, да отслабнем и да изглеждате добре в огледалото без тренировки. Как се случва това? Вие всъщност тук имате много апаратура, богат избор от процедури. Над 400 ми споделихте. Да, над 460 са процедурите от цялото ни спа меню. Някъде около 100-120 процедури работим за моделирането на тялото, като се започне от топ терапията ни Keeps Clean, която работи в 6 направления: отслабване, стягане, дренаж, изхвърляне на токсините. Минаме през класическата кавитация, радиочастотен лифтинг, криолиполиза, велошейп, велосмут, LPG-та, и вече достигнем до иновативните процедури. Това, което вашите зрители ще видят, M-Shape Duo, Fit-Shape, апарати, които правят между 20 и 30 минути време траенето на процедурата, правят между 20 и 49 хиляди коремни преси. Освен за тяло, кои са най-търсените процедури и за лице? Аквапилинга ни е една от най-търсените процедури за лице, защото е комплексен метод. Минава през 5 фази. Почистваме лицето без полка, без пара, без настискване. Имаме накрайник, който работи за сенки, турбички, подпухнали очи. Всички знаем колко са вредни компютрите, но го правим. Заспиваме пред телевизора. Радиочастотния лифтинг при по-зрелите кожи, ултрасоника, вкарване на коктейл, различни витамини и активни съставки, и минаваме през кислородния душ. Няма кожа, няма човешко същество, което да няма нужда от кислород. Какви промени вие въведохте в центъра по време на пандемията? Някакви нови, може би революционни технологии или апарати? Иновативните апарати, които дойдоха, са M-Shape Duo и BTL, те дойдоха точно по време на корона кризата и съответно помогнаха на клиентите, които качиха килограми по време на карантината, да се справиме по-бързичко и да си влезем в любимите стари дънки. И последен въпрос, какво планирате от тук нататък? Може би още по-голямо разширение, нещо ново, което да предложите на клиентите си? Винаги за клиентите съм търсила качествена услуга на разумна цена, и това ще бъде и за напред този начин. Много благодаря, успех! Аз благодаря за поканата.